Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, има някакъв минимален шанс днес по-късно да пусна лайв във Фейсбука ми, така че може да последвате страницата ми, която е най-горе в описанието. Сега да видим какво ще открием днес. И той ми вика, дупето човека е голямо колкото пералня. Че, какво лошо има в това? Вечерта си лягаме. И той, мило, искаше да правим секс, любов. Кринч! Аз за един мръсен чорап цяла пералня няма да бъде. И той ми вика... Майко мила! Знаете ли какво се сещам сега? Зоня момент, в който една момиче отваря вратата и зад нея влизат пет тъмнокожи. Само България. Георги Лазаров. Мет Арбайтен. Трето лице. Ея. Кво? Господин, в туалетната съм се ръд. Моля. В туалетната съм, госпожа, малко махнана си не подготвен. Георги, думи, просто нямам думи, по-добре да продължа нататък. Онлайн обучението би лайк. Ле. И съм сигурен, че това не е единствената простотия, която се е случила. Сигурен съм, че все някой не си е мютнал микрофона и е казал някоя друга глупост или е направил нещо друго. Водещата след ваксина. Акцента от спортните новини дойде днес от Париж. Цвета на Пиронкова постигна поставената под номер 2 в световната схема Агнешка Раднанска. Това беше всичко в новинарската емисия на TVN. След новините останете с нас, ще ви срещнем с Краси Минев и предаването по спортът отблизо. От екипа ни и от мен и на Дивизова спокойна вечер. Какво и стана на тази? Имах чувство, че по едно време ще се разсмее, а сега накрая, че ще се разплаче. Вау. Разбиха я тая. Искаме да нещо, Маце. Да. Много си готина. Много благодаря. Обаче... Нещо, гърдите ви са малки. Ау! Чао! Това го натис, дигаш нагоре, това да колте. Да. То като шал е, като... Така, дай ти да пет плана и да ти той мува и чисти. Ооо, майко мила! Не. Това е брутално. Гуркото момиче, чакайте, те затова ли извънят да я разсипват или? Аз изобщо не знам какво е това предаване, между другото. Ти май мене не ме обичаш вече, а? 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 То си спах. Комарника да падне, ако не те обичал, ма. Беги! Ти май мене не ме обичаш. Бързо беги, че ще стане лошо. Само да ви кажа. Никога, абсолютно никога не се връзвайте на Надежда. Или на някоя приятелка, която ви пусне хубави чалги. И ви там да крещите. Не! Никога! На сутринта ще сте и така. Никога! Аз сутрин ми звънят от екон да ми кажат, че имам пратка. И ми казват, кога ще ви е удобно да си я вземете дъра, бъра, сточ дъра. И аз викам, днес! И те ми викат, кога? И аз викам, днес! И те ми викат, абе, госпожо, говорите на микрофона. Боже, как не се сетих се едно, че това ще промени нещо. Искам само... Леле, майко. За първи път чувам човек да не може да говори толкова. Казват, че трудът красил човека. Е, ми да работят грозните, бе, мен, кво ме занимават? Сложи му хиалурона, миглите, веждите. Тия вежди като стелки малко приличат. И чорап. Топси, направо те зим за булка. Добре, исках да ви се изфукам, че има лаптоп на Хари Потер. О, не мога. Житейски съвет и част 3. Житейски съвет от мен преди лягане. Винаги дръжте снимка на жена си като тапет на телефона, за да може, когато имате наистина лош ден, да погледнете телефона и си кажете, винаги може и по-зле. Пичове един бърз. Нали? Може и по-зле.
Тати, Драго. Може ли 10 лева, че искам да изляза? Ето 10 лева, цигарин. Мерси, Тати, да... Ще може още 2 лева да дадем за автобус? Хайде, ти скъсана да еба, Виктошар. Ето още 2 лева са разкаралка. Леле. Даде му малко тревичка и после да свива. Опасна работа. Микрочипове, жена от Пловдив живее без мозък. Ходилникът, телевизора, дали, телефона управляват живота на Обена Владимирова и нейната племенница Станислава. Двете твърдят, че в мозъчното им подкорие насилствено са били поставени електронни датчици. Те се задействат всяка нощ, когато син лазерен лъч, изпратен от балкон в съседния жилищен блок, се отпечатва на стената в дневната стая. Тогава 23-годишната Станислава започва да говори с мъжки гласове, които й казват, че с Лелей участват в експеримент за превръщането на човечеството в маса от безлични биороботи. Всяка вечер с една синя светлина, колкото е толкова тя е мъничка, толкова малка, всяка вечер на облъчват. Леля ми я го изгарят краката, от краката тук до пръстите, горе цялото микрочипове, пластинки ще ги нарека. Са сложени. Зато и са наложени телевизора. Оля. Да го преместим или просто да ни стои тук, защото се получаваше. Дори да не работи телевизора осветяваше цялата стая. Нещастите на Обена Владимирова започват преди 3 години, когато посещава известен пловдивски екстрасенс. От тогава жената живее в постоянен страх от преследване. Направила то според мен е обладал нещо. И установила, че той е започнал да се изпарява. Знаете ли, искаме се, Господи, наистина ми се иска да отидем всичките тримата, петимата, нищо не виждам, не виждам, силуета виждам в момента, да видите, че аз нямам грам мозък в момента, а добора. А не съм шизофреник. И тя каза, лекувата, ти си една бяла мишка на тази Красимира и те лекуват с атомна енергия. Вероятно, Обена Владимирова и племеницата и Станислава страдат от тежко психично заболяване. Те обаче, по ирония на съдбата, казват истината. Оказва се, че в България трябва да си ненормален, за да осъзнаеш простия факт, че си безмозъчен. Микрочипове. Накрая беше брутално. Хватен ли си, бе? Не, просто искам да... Ай, маляк, ще вземаш нещо или не да вземаш? Давай, дай ми нещо стабилно ми дай. Какво прави това? Какво купува? И се прикрива? Съжалявам. Няма как. Трябва да сте вакциниран, за да се вземете наркотици. Ама той пича или е надрусан, или се е вакцинирал. Едно от двете. Нещо ма е напрегнат. Откъде ли ще се появи някой? Съжалявам, няма как да шофирате, ако не сте вакциниран. Майко мила, параноя. Няма как да живееш. Не мога да влезеш, ако не си вакциниран. Не мога да влезе, аз живея тук. Знам колко още ще живееш, ако не се вакцинираш. Къде отиваш? Как къде отивам навънка? Не можеш да отидеш навънка, ако не сте вакциниран. Добре, вкъщи ли мога да бъда, навънка ли мога да бъда? Къде мога да бъда? Според вас, къде трябва да бъдете? Айде! За кого си тука? Искам да си бия ваксина. Ми би си, аз за кого съм тук? Исках да кажа, че искам да ме вакцинираш. Добре, а вакциниран ли си? Не. Защо не трябва да си вакциниран? Не, съжалявам, няма как да вакцинирам, ако не си вакциниран. Леле, майко! Бъзи към се, бе! Свали си гащите. Гащите ли? Ма защо? Как бе, да ти бие инжекцията? Тя къде се би? В газа ли? Да. Та си глава в мен ли трябва да влизи? Ми, как иначе ще вакцинирам? А...
Няма как да напуснеш болницата без да си вакциниран. И вас и иглата, маняк. А пък дей къв смърт, че сумник ми подариха, е. Голяма дълверка, е. Вече съм вакциниран. Най-после ще мога взема кетчуп за пицца. А, той кетчуп за пицата искал. Вече се вакцинирах. Тау! Пати ли си, бе? И газа му подул. Ето с врата. А, майко, 32 лея и 3 стотинки. Майко, аз сега ще забогатя, е. А така. Момче, ще извинявай, че можеш да ми помогнеш. Къщата ми взеха, децата ми взеха и на всичкото отгоре. 32 лева и 3 стотинки загубих. Пък няма проблем, имам някакви пари, сега ще дам. Ето, имам 3 стотинки, заповядай. А! Уи, мерси много. Много те уважавам. Е, бати лошия маняк. Бъдете добри, помагайте с каквото можете. Само не и с 3 стотинки. Пичо, е, един бърз въпрос. Само моята жена ли поводява, когато не я нарека бебе или любов, а ми кажа пълното име? Ето, гледайте сега. Да видим. Здравей, Вероника. Искаш ли да гледам някоя филмче? Е, добре, какво съм ти направила, че да ми казваш така? Защото днес като те накарва да ми купиш всичките тия половери. Бърз въпрос. Поне има причина. Моята жена ли поводява, когато не я нарека? Но да, със сигурност повечето момичета поводяват, когато им кажат така. Пръсник, простак, снимай бе! Урод, на! Снимай! Снимай! Гледай маймуната, гадна, погледни му на какво пролича. Ту! Виж, опикан! Погледни му панталона, опикан! Кво става? Мръсник, простак! И това е профил на някакъв дядка ли, кво? А не, това е... Али, бабата? Так, снимай бе! Защо не ми излиза нищо в профила ѝ? А, ето. Има още. Леле майко, това нещо има 1 милион. Чудно ми е дали дядото я снима или внука й. По-скоро внука й. Хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции. Не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.